Любителите на кубинските пури в Хавана се включиха в любопитно състезание. На годишния фестивал на пурите заклети пушачи се състезаваха кой ще успее да изпуши най-дългата пура, без пепелта да падне от нея. Стотици участници се включиха в зрелищната надпревара. Те издишваха гъсти облаци дим, докато държат главите си изправени вертикално нагоре в опит да предпазят пепелта от падане. Състезанието взеха участие както местни жители, така и чужденци, дошли специално за фестивала. С затоплянето на отношенията между островната държава и Съединените щати от последните месеци, кубинците смятат, че пурите могат да бъдат мостът, който ще свърже двете страни. Това е един съюз. С качеството на нашия тютюн ние можем да обединяваме хора и държави. С оглед събитията от последните месеци, тази година фестивалът на пурите е изпълнен и с допълнителна символика на сближаване. Надявам се някой ден той да се провежда и на територията на Съединените щати. Честно казано, в момента устата ми гори. Самата пура също пареше много на пръстите и не успях да я задържа достатъчно дълго. Фестивалът на пурите се провежда в Хавана през последните 17 години. Миналата година кубинката Оливия Тери спечели над преварата с пепел дълга 16 см и 7 мм. Тазгодишният победител ще бъде обявен утре, когато е и последният ден на фестивала.